в следващия проектобюджет. Служебното правителство предлага 710 лева минимална работна заплата и 650 лева за майчинство. Каква е позицията на бизнеса? Отговорът търсим от Щерьо Ножаров, икономически съветник в Българската стопанска камара. Добро утро! Здравейте! Ами, на първо място трябва да кажа, че България е ратифицирала конвенция 131 на Международната организация на труда, която е в сила от 2019 година. И според член 3 буква Б на тази конвенция трябва да се вземат в предвид, когато се увеличава минималната работна заплата, такива критерии като ниво на производителност на труда, потенциал за развитие и растеж на икономиката, ефекти на увеличението на минималната работна заплата върху заетостта. Тоест България е длъжна да изпълнява тази конвенция. Това е механизъм за определение на минималната работна заплата. А към момента ние все още нямаме публичен изчистен механизъм за определение на минималната работна заплата, която се определя административно и в голяма степен неясно. Провеждат се консултации с социалните партньори, след това правителството решава някакъв процент. Тук да дадем някакви цифри, ако с около 1,5% очакваме да се увеличи следващата година производителността на труда, то увеличение от 710 лева на минималната работна заплата е увеличение с около 9,2%. Грубо изчисление. Тоест, това е един вид прекомерно изчисление над механизма, който България е приела от Международната организация по труда, т.е. отново не е един вид. Кой ще бъде така приятният потърпевш всъщност веднага от това увеличение? Няма ли това да бъдат държавните служители, държавната администрация първо? Определени публични длъжности базират своите възнаграждения на минималната работна заплата. Това е така. От друга страна, редите социални плащания, макар че те в последните 10 години също са базирани върху минималната работна заплата, което означава, че това автоматично води до увеличение на публичните разходи в бюджета. Тоест разходната част на бюджета автоматично се увеличава, което създава редица проблеми. Тук пак една цифра, например, през следващата година, т.е. след един месец, ни предстои 1 милиард плащане по външен дълг, по поет външен дълг следващата година, евро. Т.е. 2 милиарда лева следващата година държавния бюджет почва на минус, само заради това плащане. А в същото време ние почваме да увеличаваме разходите, които са свързани в него, дори и на база на увеличение на минималната работна заплата. Следващото, което трябва да кажем е, че Българска стопанска камара, може би дори още днес или в следващите дни, ще качи един иконометричен анализ, статистически, който е доста подробен и е направен професионално, на база на който ще се види, че увеличението на минималната работна заплата увеличава и безработицата. Т.е. ще увеличи безработицата. Този анализ е правен специално за България, като анализ за последните 20 години. Аз не искам да говоря предварително като цифри от анализа. На какво се дължи тази зависимост? Тази зависимост се дължи на специфичности на българския бизнес цикъл и на ефекти на бизнес цикъла. Това е нормално, защото повечето сектори са поставени в висок конкурентна среда, т.е. фирмите получават цената от отрасъла, от пазара. И всички фирми работят сравнително на минимума на цената, тъй като се конкурират и тя е от отрасъла, предвид което те формират печалбата си от намаление на своите издръжки. Така че този тип фирми, както се разбра 750 000 човека в България, официално своята минимална работна заплата, ако им трябва да увеличат минималната работна заплата на служителите си, това или означава по някакъв начин да ги натварят с допълнителни дейности, т.е. те да работят повече отколкото сега, или да съкратят хора. С колко е възможно да скочи безработицата, както казвате, че това може да са последствията от увеличението? Аз в момента не искам да казвам цифри умишлено, тъй като с колегите се разбрахме първо да качим този анализ, да се видят цифрите и графиките от всички, да бъде обсъдени от експертите. След което ще направим коментари и, както казвам, възможно имате някакъв днес, прогнозен процент все пак? Да бъде качен. Най-малко, разбира се, с 1% може смело да кажем, че ще се увеличи безработицата в момента, ако трябва да посочим някакъв процент, което не е малко, но то зависи от други фактори. Тоест, този анализ има алтернативни варианти.
много фактори, което е другия проблем на планирането на бюджета за следващата година. Имаме много непредвидими екзогенни фактори. Ние доста смело правим планове за този бюджет, без една средносрочна бюджетна прогноза, каквато е задължително да има. Тоест увеличаването на минималната работна заплата, въпроса, който вие повдигнахте, следващото нещо, което влече на база на вдигане на различни публични разходи, тъй като на база на него са редица социални разходи, може да доведе в следващите 3 години до увеличаване на фискалната тежест, т.е. данъци и осигуровки. Това няма как да го видим без средносрочна бюджетна прогноза. В момента проектът бюджета, който беше обявен от служебното правителство, не е придружаван от такава средносрочна бюджетна прогноза. Тук обаче не гостува точно в изминалия ден, на същото място стоеше Ваня Григорова. Синдикатите като цяло приемат радушно под всяко едно увеличение, даже винаги е недостатъчно. Какво според вас би било правилното работещо решение? Допълнителни помощи или разумно увеличаване на пенсии, на работна заплата? Тук това са два отделни въпроса. Минимална работна заплата и пенсии. По отношение на минималната работна заплата, автоматичното индексиране с размера на инфлацията води до увеличаване на инфлацията. И както се вижда в България, от една сравнително приемлива ситуация в средата на годината, ние стигаме до ниво на една пълзяща инфлация. Т.е. в момента е около 6%, а ако се вдигне още малко до 8-9%, това вече е пълзяща инфлация, която предшества галопиращата. Т.е. раздаването на прекалено много пари, увеличаването на количеството пари в обращение паричната маса спрямо свиване на брутния вътрешен продукт, защото той расте с по-нисък темп от прогнозирания, т.е. под 4%, разбира се, води до увеличаване на инфлацията. Така че краткият ми отговор на вашия въпрос по отношение на минималната работна заплата е да, тя трябва да се индексира, но с доста по-малък процент, защото в противен случай ние изтласкваме инфлацията в посока на пълзяща инфлация, в чието подножие вече сме стигнали. Що се отнася до пенсиите, пенсиите трябва да бъдат базирани, особено за осигурителен стаж и възраст, на база осигурителния принос на лицата към системата. В противен случай ние стимулираме сивата икономика. По този начин се приличат всъщност минималната работна заплата и пенсиите, защото хората, които се осигуряват и хората, които вземат минимална пенсия, биха си задали въпроса защо, при положение, че аз съм осигурен на минимална пенсия, на минимална работна заплата, да, независимо какъв е моят принос. Хората, които се осигуряват ще взимат минималната пенсия, казват защо аз да се осигурявам на реалния си доход, след като получавам една постоянно нарастваща пенсия, която е минимална, но минималната пенсия, между другото, е много близка до средната. Тоест, абсолютно безмислено е вие да си осигурявате на средната си работна заплата, ако взимате такава в момента, да кажем, 1525 лева, вместо да си осигурявате на 650. Разликата е много голяма до осигуряване върху заплатата. Още повече, че ние имаме таван на пенсиите. Тоест, абсолютно става безмислено осигуряването на реалния доход, което води до задълбочаване на дупката в осигурителната система, пенсионна, която и без това е много голяма. В тази връзка трябва ли да се променят критериите съответно? В тази връзка, разбира се, трябва да се променят критериите, т.е. гарантирането на жизнения минимум на лицата трябва да става на база на социални плащания, а не на база на пенсионни плащания. Пенсионните плащания не са социален инструмент. Те трябва да стимулират хората да се осигуряват на реалния си доход. А социален инструмент са различните социални помощи, които минават през малко по-различни правила. Трябва да разграничим двата механизма. В България заради популизъм и заради дългите избори или многократните избори в последните години започнаха да се сливат тези неща само и само да се дават по-големи обещания на хората. Но това са различни инструменти и тези инструменти могат да доведат до макроекономически дисбаланс, т.е. ние да нарушим устойчивото макроекономическо равновесие в икономиката, от което ще загубят всички. Ще загубят по начин, по който хората сега и сами ги слушаме в различни телевизионни интервюта, казват, увеличението на пенсиите беше изядено от инфлацията. Но те са свързани тези неща. Колкото повече се увеличават пенсиите без да се увеличава производителността на икономиката, толкова по-малко реални блага те ще могат да си купуват. Всъщност увеличението на пенсиите не увеличава реалната покупателна способност на пенсионерите.
така да го кажем. Това е парадоксално, но абсолютно вярно и трябва да спрем да действаме по тази криво разбрана посока и линия. Господин Ожаров, кои мерки от компенсаторните мерки трябва да останат и да продължат да действат? А от компенсаторните мерки, по-скоро становището на БСК е принципно. То е, че мерките за запазване на заетостта, с което ние сме съгласни с синдикатите, трябва да продължат да действат. Големият проблем на българската икономика е, че трябва да има дори допълнителни мерки, които трябва да подкрепят инвестиционната активност на фирмите. Тъй като фирмите, които сега влагат всичките си пари за задържане на заетост или парите, които получават като подкрепа от държавата и влагат за запазване на заетостта, те не инвестират в подмяна на амортизирано оборудване, не инвестират в нови технологии, а това става все по-важно в една климатично регулирана бъдеща европейска икономика, то дори настояща, не бъдеща, при което България след 2025 година ще има голям проблем от гледна точка на правилата на Европейския съюз в тази насока. Така че мерките, които са сега за подкрепа на заетостта в краткост трябва да се запазят, но трябва дори да има нови мерки за подкрепа на инвестициите на фирмите. Например, амортизационни отчисления, данъчно признати амортизационни отчисления към целеви групи, инвестиции и така нататък от този тип инструмент. Следим наистина как ще се развият тези предложения за сега, какво ще се случи обаче, когато започне да работи парламента. Това ще се случи след точно час. В 9 часа е първото заседание на 47-я парламент.